Здравейте, приятели! Как сте? Добре дошли в моя канал. Аз съм Стас и е време за едно много специално видео. Не знам, нещо прави ли впечатление. Да, точно така, време е за първата реакция в канала. А, и също така нещо, което най-вероятно не сте забелязали, играчи FC. Не качих снимка в Instagram, така че тези от вас, които са ме последвали там, вече знаят. А тези от вас, които все още не са, да, виждате Instagram и на вашите екрани. И така, както ви казах в началото, много специално видео, първата реакция в канала. Принципно не съм особено голям фен на реакциите. Но, Папката и Цака пуснаха втора песен, спомнете си миналата година, животата игра, сега нямам време за проблеми. Те са мега пичове и все пак сме в един отбор, нали, няма как да не реагирам. Между другото, екипите са наистина скандални, така че да, може да влезете в sundayheavy.com, цъкнете на Павел Колев и Цака и си ги поръчате. Знам, че Папката и Цака са снимали видеото в Италия и по-точно в Катания, така че очаквам клипа да бъде доста добър. Айде, начало! Нямам време за проблеми. Ако мислиш, че ни дреме. Нямам време за проблеми. За проблеми. Никакви за проблеми. За проблеми. Да, това, което ви казах още в началото на клипа, много яки кадри. И Цака, айде да ге, топ 10 съм, айде беге. Искаш да снимаме, айде да не, спанко отиваме пак на море. Искаш да снимаме, айде да не. Значи песента тък му започва, и Цака вече е недостъпен, не иска да снима с други хора, вирва нос. Сега разбирате ли защо няма клип с него от 100 години? Влизам директно без тизър, тука сме само от Team of the Season. Тук сме само Team of the Season. Окей, проверяваме. Не. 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 Мм. Пак не. Да, ето че истина има Team of the Season карти, но ми е много интересно защо Павката има по-добра карта от Ицака, след като той дори не играе толкова много FIFA. Гледам ги другите, трета дивизия, правихме влог даже в телевизия. Отличен в надпис 12А, с FIFA влизам в НСА. Чакай. Две неща. Първото, с FIFA влизам в НСА. Това ако го знаех преди години, най-вероятно пак нямаше да съм там, но все пак да го знам. И ако Ицко беше там и се влиза така, дали щеш да бъде отличник? Дали щеше въобще да влезе? И второто нещо, така като гледам, Ицака разцъква около центъра на Катания, но хората не му обръщат внимание, все пак си я намерил, приятелче. За теб имам време, но не сега. Предложих на Ема и тя каза да. Да бе, човек, тък му щях да кажа, че имаме новина и след толкова много години Ицака е спечелил сърцето на Ема Стоун и тя от Ема Стоун е станала Ема Стефанова и накрая да бе да. Барселона, Ривалдо, Деко, не парадирам. Ицака, това дали го е направил от първия път? Са леко, но вижда, стигаме доста далеко. Няма време за проблеми, ще живеем до край, ще направим собствен рай. Ако мислиш, че ни дреме, стига вече пък гад, стига вече казвам бай. Няма време за проблеми. Сега малко по-сериозно, приятели, наистина до този момент песента е супер свежа, видеото супер много ми харесва, нека да видим нататък какво става. Играчите не ги търси, отивай си с фалшивите си истини, за драмите си не ме търси. Играчите не ги търси, Бога на Бога се връща, чуя ли драма съм стоп игра къща, ако ме хейтвате дави се връща, всяка песен ви е една и съща, струвам колкото Гарет Бел. Така, Бога на Бога се връща, струва колкото Гарет Бел, само един въпрос, защо точно Гарет Бел, като той дори не е най-скъпия футболист в света. От цяло има два варианта, единът е, че просто звучи добре, а другият е, че Павката иска да каже, че струва там някакви си около 100 милиона евро, нали? Сам. След всеки успех по-висока цел, помня колко съм дал и колко съм взел. И Криси писикът не беше дебел. Виждам от високо като с дрона, без да искам се превърнах в YouTube икона. Очевидно има някакво състезание между Павката и Цака. Един я казва, че е отличник в надфис, предложил е на Ема, Team of the Season, не му е нужен тизър и още 1 милион неща. А другият е Бога на Вора, YouTube икона. На 100 кръв и 100 броня, пак съм пръв. Ето още едно доказателство. Отивай си с фалшивите си истини, за драмите си не ме търси. Играчите не ги търси. Отивай си с фалшивите си истини, за драмите си не ме търси. Играчите не ги търси. За кокошка няма брошка, Ицо не им прощава. Ако бачкаш само за слава, накрая само тя ти остава. Това беше много яко, съгласен съм на 100%. Мачкам като зваляка, с джойстик си като с два леви крака. Вишна жена си главата прилича на ябълката от мака. Вишна жена си главата прилича на ябълката от мака ли бе, човек? Секунда само да върна. Значи така трябва да изглежда жена, която прилича на ябълката от мака.
къде е нейната глава. Не си живял, ако не си бил на партията на скандал. Yep. Като почна да вкарвам броя до 12, чувствам се като на бал. Като на бал, значи разбрахме още нещо, и Цака е уникален футболист, уж. И като цяло отличник в надфис, някакви неща си има Стоун, неуспешни. И много добър на FIFA, Team of the Season. Мисля, че трябва да поиграем с него. Напишете в коментарите, искате ли FIFA матча срещу Ицака. Тук предполагам, че вече свършва. Наистина видеото е супер. Да, шегата на страна, сега малко по-сериозно, песента ме кефи супер много. Текста също, но все пак нормално, скандал. Видеото е уникално, ево на Павката и Цака, че снимали в Италия, и нещо друго, което ми направи впечатление, нямаше момичета. По някаква случайност още не сте се абонирали за техния канал, направете го, супер големи пичове. В описанието ще има и линк към песента. Лайквайте, споделяйте, защото заслужава да е топ 1 в YouTube, наистина се постарали. С това ще завърши днешното видео, приятели, надявам се, че ви е харесало. Ако това е така, палци нагоре. За последни новости около мен, около моите видеа, последите на Facebook личен профил, Facebook страница, Instagram, Twitter и Snapchat. Всички линкове са в описанието. Ще се видим отново съвсем скоро и запомнете от мен, не пожелайте мечтиция, бъдат просто мечти. Чао, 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 чао!